Отново сме с Краси Москов в предаването една година. И третата ни категория е песен, която бях забравил от 2000-та година. Нали, идеята е, че ние си правим някакъв ресърч за това предаване, макар че на Краси най-вероятно не му трябва, с неговия огромен музикален мозък. И попадаме на някакви неща, които може би сме забравили. В твоя случай, кое беше това? Имаше няколко варианта. Може би поп песен от този период беше по-логично, защото по-влиятелните, поне за мен, рок песни, по-скоро не съм ги забравил или не съм си дал сметка, че май са от тогава или май не са. Знаел съм си, че са от тогава. Първият ми вариант беше... Ние говорихме за дамските R&B групи, които започнаха да доминират по това време в чартовете и станаха много популярни. Първият ми вариант беше Pure Shores на All Saints. Аз по това време наистина много харесвах All Saints, но конкретно тази песен, тя е писана конкретно за плажа, за саундтрака на филма. Тя е различна от техния, така да се каже, R&B стил до момента, защото е малко по-дрим поп парче с едни пейзажи и такива зад вокалите, които са направо алтернативни на момент и много впечатляващи. После си давах сметка, че Overload на Sugar Babes, група, която генерално не харесвам, излезе тогава, но конкретно тази песен, която за пръв път някъде съм я чул, веднага съм се опитал да разбера кой изпълнява това парче. Каква е тази песен, която очевидно е на някаква R&B група, но като композиция е нещо толкова смело и в същото време толкова добро, че аз имах нужда веднага да разбера кой го изпълнява това. Ами всъщност ти споменава All Saints. Аз вчера правих малко ресърч за Sugar Babes. Се оказа, че те са формирани от менеджер на All Saints. Той има логика, да. Който очевидно е търсил още от това, което така добре му се получава и го е намерил. Sugar Babes стават уникално успешна група. Всъщност това е техния първи албум, техния дебютен албум е този сингъл. Това беше първи сингъл дори. Който първи албум не става толкова успешен. След това правят един line-up change, имат 3 мултиплатинумни албума и стават наистина много голяма група. Аз също много харесвам това парче и като цяло наистина, както ти каза, това е период, който поп-музиката доминира навсякъде, във всякакви отношения. Включително имаш кросовър артисти като Рики Мартин или Енрике Иглесиас. Аз спомням, през 2000 година бях на 9 и си спомням, че всички неща, които имахме вкъщи музикални CD-та, бяха на Бритни, на Spice Girls, на Backstreet Boys, на Рики Мартин. А Кристина Агилера дали беше излязла тогава? Кристина Агилера, беше, да, нали? абсолютно. Защото тя според мен малко зад Бритни Спирс се появи и понеже беше малко имаш малко по-сексуално излъчване от Бритни Спирс и някак по-запален по нея бях. Абсолютно, да. И като цяло е супер, че избра наистина поп-парче. В този ред на мисли моето също е естествено поп-парче, макар че по-скоро в класическа рок така сенсуалност, ако можем да кажем, и от артист, който е напълно повлиян от класическия рок, Лени Кравиц с неговата песен Again. Преди няколко месеца аз се разхождах в Манчестър, където живея, в един мол. Трябваше да купим нещо и това парче тръгна и аз наистина го бях забравил. Не се правя този път, както често се правя в тая категория. Наистина го бях забравил това парче, което обожавах да го слушам, когато бях на 12-13. И като го чух и бях такъв, подявалите Лени Кравиц. Колко парчета имаш? То по това време, точно в този период, нашият нов принц тогава нямаше сингъл, който да не е такъв. Те всички бяха бомбастични. Най-хубавия смисъл. Всъщност това парче е от неговия Greatest Hits албум. Той пуска само едно ново парче с Greatest Hits и това е бруталното Again. Наистина невероятен аранжимент с много интересни хармонии. Нали? Това е доста просто парче, но той го прави супер музикантско интересно, както винаги. След като през 90-те той наистина има хит след хит и всъщност идва от Fly Away, който му е последния голям хит преди това. И въобще просто Лени Кравиц. Не знам, неустаряващия Лени Кравиц. Аз не случайно го сравнявам с Принс. Той не е чак толкова велик като Принс, но аналогиите са много. Абсолютно, аз мисля, че има директна линия. Да, има. И може би от Стиви Уондър преди това. Може би. Ако кажем Стиви Уондър, Принс, Лени Кравиц и не знам кой е актуалния, надяваме се да се появи скоро. Чакаме го с нетърпение. Добре, песни, които бяхме забравили от 2000-та, Лени Кравиц Again от мен и Sugar Babes с техния сингъл Overload.